И ще правя предизвикателство в този клип. Да, ще правя предизвикателство. Запомнил съм повече предизвикателства, така че нямам нужда да ги гледам, така че... И първото предизвикателство е да ям чушка. Едната чушка и пепси. Ето го налях. Окей. Добре. Значи, трябва да изям чушката и веднага си пия пепси. И ще му залети като хората. Така че... Ох, още като вижда. 3, 2, 1. Окей, и следващото приготвство е да пия. И ако не може да се обясните, това е ракия. Ето това. Ето това. И сега да пия next. 3, 2, вода! Хора, както всички казват, не правете това. Това беше от мен, аз бях това бях само две председателства, ама какво да направя. Почка че други, така че чао.